и Тирса, яко закъснел вечерта да се прибере, и сега такъв прибира се, нали, и съвсем тихичко отваря леко вратата, бавно на пръсти, бам-бам, тъмън да отвори спалнята, бам, светка се лампата и жена му го чака буда и му вика: къде ходиш, бе? 4 часа е. И он е такъв: е, бе, къде ходим? Играхме билярд. И какъв е тоя билярд до 4 часа? И то такъв: е, бе, какво ти кам са, топките влизаха трудно. Да, така усъмнила се, ама казала му: добре, легай си, отишла сега в кухнята си оправя някакви неща. Нашия се завил такъв, отпуснал се, все много се разминал и тъмън да се успи, и по едно време чул звук на SMS, гепил си телефона бързо и отишъл в банята, чете сега нашия съобщение: та вечер беше уникално, искам утре да повториме задължително. И он ни отговаря: със сигурност ще повториме. И такъв доволен излиза от банята, тръгва към спалнята, а неговата го гледа така и му вика: къде ходиш, бе? Он ни вика: е, в банята. Е, добре, да вика, а що взе моя телефон, бе?